Хайде, хора, прибираме кокошките. Хайде, момичета навътре. Хайде, така, пи. Хайде, вътре. Хайде, момичета, къде отиваш, бе? Маник. Хора, сега ще вземем мецата. Малко тъмничко. Малко е тъмно, но така е насило. Защото сме вътре в кокошарника и е тъмно. Сега ще бръкна тук да взема яйцето. Взехме хора едно яйце. Едно топло яйце. Да, хора, ще идем да вземем. Хора, сега ще ходим да прибирам чуварите с фураж. Гледайте. Е, там долу ще съм и с количката ще ходя. Гледайте ма. Хора, вижте, да ви покажа моята къща, къде живея аз. Тук имам кокошки. Тук сега има един петел. Се опитам да го вкарам. Тук са, отглеждам австралог. Такива черни кокошки. Айде, момичета, бягайте навътре. И сега ще вкарам петела. Ай, Петло вътре. Хайде, Петло. Добре, Петло стои вънка. Вижте, хора. Имам абсолютно, те са още млади, нали, настоящи все още. И тук имам един заек, хора. Ще го заека. Е там един петел, сега ще покараме него. А пък тук имаме едно друго. Хора, имаме тук една крава, където е с един голям звънец. Но като дрънни, много далеч се чува, обаче нещо звънец се развали. Ето горе-долу има около 70 бройки. Към 70 бройки. Те сега, ето там долу, сега ще ви доближа. Ето там долу, където този, там дете е обора, там са малките. И вечерта ги събираме, нали, всичките крави. Сега има някой друго избягал теле, така като гледаме там. Нали, и ги прибираме. Нали? Защото много вълци, много чакали има.